най-хубавата писта, където съм карал тази година. В смисъл не е издробена, умерена. А? Да, да.
ако искаш, е. Не към Бяла черква тогава. Не е ли там най-добре? Мисъл, къде ще дадем на Бяла черква обаче? На Бяла черква нататък. Някой як тая расил тук. Спир на бензостанците и вика на пълни догоре. С кво? Масло, кво? Да. Давай, снимам! Снимам! Давай! Тална, а? Там искам тази.